Здравейте! Това е още една част от видеоинструкциите на Autodoc за смяна на авточасти. Включете субтитрите преди да гледате видеото. Благодарим! Инструментите, които ще са ви нужни за смяната. Помогнете ни да станем по-добри. Оставете ни коментари. Вижте описанието по-долу за линкове към нашия интернет магазин, откъдето можете да купите резервните части. Не пропускайте новите ни интересни видеоклипове. Само не забравяйте, кликнете на бутона "Абонирай се" и на иконката с камбанка. Ние ще постваме нови клипове всяка седмица. За повече информация, вижте описанието под видеото. Благодарим ви, че гледахте нашите инструкции. Ако ви харесва това, натиснете "Харесва ми" и го споделете с приятелите си. Желаем ви приятен ден! Следвайте страниците ни в социалните мрежи. Ние сме в Instagram, Facebook и Twitter. Всички линкове са в описанието.